Сега към едно съдебно дело, много чувствително, което предизвика огромни реакции и не е случайно, защото ще видите какъв е неговия изход. За бившия кмет на Трън Станислав Николов става дума, който блъсна 6-годишно дете с джипа си и му нанесе травми за цял живот. Той е невинен. Решението е на Пернишки районен съд. Мотивите все още не са ясни, съдията ги пише в момента. А близките на пострадалия Ивайло определят решението като скандално и смятат да се борят за справедливост до край. Да ви припомня, че 6-годишният Ивайло беше пометен от кметския джип в края на 2015 година пред училището в Трън. Първоначалната версия на разследващите беше, че детето не е блъснато, а се е блъснало само в кметския автомобил. След нашата намеса, разследването претърпя пълен обрат. От Трън делото беше преместено в Перник по нареждане на главния прокурор. От прокуратурата признаха още, че свидетели на инцидента са били притискани да мълчат, за да затруднят разследването. Към някой от тях са били отправени дори смъртни заплахи. Всичките автотехнически експертизи, както и съдебно-медицинската, показаха, че вината за инцидента е на бившия кмет на Трън Станислав Николов. Защо обаче съдията е постановил, че той е невинен? Отговорът на този въпрос сега търсим заедно с Вероника Димитрова, която е в Трън с близките на пострадалото дете. Добро утро, Рони! Добро утро! Инцидентът става тук, на това място, пред училището в Трън, в края на 2015-та. Тук при нас близките на пострадалото момче Ивайло, както каза и ти, с изключително тежки травми е детето за цял живот. Това е неговия войчо и неговата майка. Решението на съда не е окончателно, но как го приемате вие? Добро утро, Ани! Добро утро! Изходът на делото е абсурден за мен и решението на съда не е обективно. Пак да кажем с няколко думи какви са травмите. Ивайло вече е на 9 години, но травмите са сериозни за цял живот. Детето има 4 травми. Гръдна травма, травматичен шок, руптура на черен дроб, руптура на далак. Претърпява тежка животоспасителна операция. Цял живот на диети, за да може да живее нормално. Точно така и да не се проморява физически. Той е на режим по цял ден. И в момента ходи на психолог. В момента ходи на психолог, точно така. 3 години по-късно той не се е възстановил все още от травмата. Точно така, да. А казваш, решението не е обективно. Защо? Не може едно дете, което сутрин отива на училище, да е виновно, а един бивш кмет да е невинен. Какви бяха фактите, пак да припомним по делото? Прокуратурата повдигна обвинение на Станислав Николов. Две обвинения има. Прокуратурата си свърши работата. Второто, обвиненията как бяха формулирани? За причиняване на 2 тежки и 2 средни телесни повреди, според което трябва да се определи и съответното наказание. Какво се промени според вас? Защо съдията е взел такова решение? Все още не знаем мотивите. Пише ги в момента. Да, нямам представа. Може би трябва да го попитаме. Аз вчера говорих с него. Той не беше готов с мотивите, но вие сте войчото, Чавдар. Какво се промени според вас? Ами, честно казвам, аз също не намирам обяснение как едно дете на 6 години, което идва на училище, да някак изглежда по-виновно от невиновния бивш, не знам дали е бивш кмет. И тук сега в момента сега се спомних в предварията на неговия адвокат. Той каза, че джипа, потегляйки, дано да не греша, разбира се, в цифрите и в километри, потегляйки с 4 км в час, нашия Ивайло го настига с 8 км в час. И ако не мога да си представя как с даже тези 8 км в час това дете може. Не знам съдията на какво основание това решение. Пак да кажем, той е бил в училището, бившия кмет. Тук има знаци, всъщност те ги поставили съответно и зебрите. Тук трябва да се спазва някакво ограничение на скоростта. Вашия син е отивал на училище, той е оставил неговия. Категорично да, защото първо, нали, както видяхме в тази горната част, има знак внимание, деца, който, нали, още с влизането в самото кръстовище трябва да ти дава ясна представа, че ти трябва до минимум да намалиш скоростта.
Още повече срещу него там... А той всъщност малко... намалил ли е? Какво казваха автотехническите? Ами автотехническата експертиза казва, че той се е движил равно ускорително, което означава, че той, влизайки в това кръстовище, виждайки автобуса на среща, на който явно е написано, нали, и обозначено, че това е автобус, превозващ деца, в закона ясно е написано, че преминаване покрай такъв автобус трябва минимално да намалиш скоростта, автобус реално, който спира или тръгва, или който вече е спрял. Не мога да си представя, че с тази минимална скорост той може да причини такива тежки телесни повреди. Това за мен е някакъв... Да, разбирам го, адвоката, той се опитва неговия съвсем професионално да по някакъв начин да намери, нали, причина да го оправдае, но това за мен е... Другите доказателства какви бяха? Три са общо автотехническите експертизи. Те всъщност казват едно и също, доколко знам. Да, автотехническите експертизи мисля, че бяха абсолютно, според мен и според нас, бяха абсолютно ясни и бяха абсолютно точни. И не мога да намеря обяснение как на базата на тях, на базата на абсолютно ясната и съдебно-медицинска експертиза, един съдия, в който съд аз знам ли все още вярвам, може да вземе такова решение. Той преди това е бил административен ръководител тук в Търън. На съда ли? Да. Бил е административен, сега вече мисля, че е станал председател на районния съд в Перник. Но това нас не ни касае реално. Просто искахме една справедливост. Искахме да видим, че в тази държава може да се разчита на това правосъдие, може да се разчита на някаква справедливост и да знаем, че децата не могат да ходят спокойно на училище. Ани, ти пак искаше да изчетеш това, което е написано в съдебно-медицинската експертиза. В съда се допусна четвърта експертиза, която е комплексна. И какво, цитирам какво сочи тя, тежките травматични увреждания са в резултат на действието на твърди тъпи предмети със значителна сила, висока енергийна травма. Уврежданията са в резултат на удар и притискане. В момента на удара автомобилът е бил в движение, а скоростта 16-20 км. Това е достатъчно. В съда се работи с доказателства. Това са доказателства. Бившия кмет потърси ли ви за това време? Ми близо 3 години той не се е извинил, нито е попитал как е детето. Какво за вас е справедлива присъда? Всъщност вие вече вярвате ли, че ще имате? Обжалваме, продължаваме напред на следваща инстанция. Аз съм спокойна. Ивайло има 3 адвокати, които са професионалисти ПТП. Аз съм се доверила напълно и съм спокойна. Какво е справедливо наказание, което аз очаквам от следващата инстанция? Това е адекватно наказание за извършено престъпление. Какво е адекватното наказание? Вие живеете с това... Прокурора мисля, че беше абсолютно ясен, когато поиска година и половина условно, доколкото си спомням. Точно на базата и според него на абсолютно ясни и достатъчно събрани доказателства. Говорим за автотехническата и съдебно-медицинската експертиза. Просто честно казано, в съдебната зала никой до последната дума, която каза съдята, не е очаквал, че няма да има такава присъда. Наистина... Той шока премина вече, но наистина почвам сериозно да се съмнявам в тази съдебна система. Какви са съмненията ви? Подозирате ли, че може да упражне някакъв натиск? Знаем, в началото дори казваха, че всъщност няма данни за престъпления преди нашата намеса. Да. Казваха, че детето се е блъснало само. Категорично, значи при предния съдя, който беше в този съд, той тогава го приключи с, нали, ясното съзнание, че няма достатъчно събрани доказателства и делото беше хвърлено там в кошчето някъде. Тоест, обвинението, не е делото. Така че... Така, досъдебното приключи поради липса на доказателства. Преди нашата намеса уточняваме. Преди вас. Точно така в град Трън. А сега са събрани от прокуратурата достатъчно доказателства. В съда се работи с доказателства. Очаквахме наказание, адекватно наказание. Очаквахме присъда. Обърнете се, ако искате към някого. Ето пак даваме думата. Аз искам съда да си свърши работата. Продължавам да вярвам в справедливостта. Аз я нося в себе си. И в правосъдието. Продължавам. Ами, аз какво мога да кажа? Нека да се обърна към... Защото сега винаги се обръщаме към премиера, но нека, примерно, господин главният прокурор, някак си да следи това, поиска се това дело, как се развива това дело, какви са неговите мотиви, да видим сега какви ще бъдат мотивите, разбира се,
на съдята. Нека да има яснота категорично какво се случва по това дело, защото в момента, в който ги няма медиите, имам чувство, че веднага започва да се вършат неща, които ще спърват. Да, ние за това само с две дни. Да, за тази липса на присъда мога да кажа, нещата са представени, сякаш нищо не се е случило. Но съдът за мен е съвестта на една държава и пример. Какъв пример с това решение на съда се даде на децата, на пострадалите, какъв пример дадохме на гражданите, какъв пример се дава и на тези, които са извършили престъпление, че ще им се размине? Няма да им се размине. Добре, благодаря ви. Ние следим изкъсо развитието, чакаме да чуем и мотивите на съдята. Решението, пак казвам, не е окончателно, вие ще обжалвате. Следим развитието. Благодаря ви. Много ви благодаря, Рони. Няма мир без справедливост. За съжаление, често се налага да си припомним тази фраза на папа Йоан Павел II.